когато навън е тъмно или пък вътре в стаята няма включена лампа, какво мислиш, че се случва в тъмното? Ти виждат сенки? Сенки. Откъде идват тези сенки? Според теб. Отвън. Отвън. Добре, аз имам друг въпрос. Ти вече в училище си го учила. Как се образува сянката? Когато има на предмет или човек, който да стои и да се движи, за да има сянка. Но за да има сянката, от Трябва друга да има страна, светлина. трябва да има светлина. Добре, и ако е тъмно и няма светлина, как има сенки? Разбираш ли какво имам предвид? Всеки път, когато си го помислиш това нещо, си повтори. Сенки. Няма сенки, защото няма светлина. И така, правиме бутонче на мозък да не мисли по този начин. Съгласни ли си? Мгм. Добре.